Здравейте, днес ще ви разкажа за Leverage. Какво представлява, как може да го използвате в търгуването, какви са плюсовете и минусите и така. Leverage каквото прави е да ви умножава парите. Брокерите го предлагат, не всички, но повечето предлагат тази опция срещу комисионна. Не е много голяма комисионната, но си има. Има различни брокери, някои предлагат до 100 leverage, други предлагат до 125, примерно. Аз толкова най-много съм срещал. Но да, как работи? Ако имаме, примерно, портфолио от $100. Ето го. Нали? И искаме да купим, примерно, биткоин. Нали? Имаме анализ и имаме основания, да кажем, че ще се дигне цената и вярваме, че ще се дигне, т.е. искаме да влезем в лонг позиция за биткоин. Така. Имаме $100 и ние реално с нашите пари, ако един биткоин струва 1000, ако един биткоин струва $1000, ние може да купим 1/10. Така. Но искаме да купим един биткоин. Дали? Как става тази работа? Ето го левериджа. Избираме се колко леверидж да сложим на нашите $100. И ако можете да ползвате леверидж, което е най-вероятното. Така. Обаче ние искаме да купим един биткоин с нашите $100. Левериджа ни умножава $100, т.е. те се превръщат в $1000. Една секунда. Т.е. ние вече имаме $1000 с нашия леверидж. Тези пари са $1000 само вътре в пазара. Т.е. ако ние не сме в позиция, ние нямаме $1000, ние имаме 100. Така. И естествено не са безплатни пари, ние сплащаме някаква малка комисионна. Така. Т.е. ние вече може да купим един биткоин на стойност $1000. Малко грозно го нарисувах. Така. Тоест, ние вече сме вътре в позиция с един биткоин в игра. Така. Чакаме 10-15 минути, нали? И виждаме, че биткоинът се е качил 10%. Нали? Примерно. Това са нереални, сметки, но примерно. И сега един биткоин струва $1100. Така. Ние сме обаче вътре в позиция с $1000. Така. Ни трябва да сме 10% напред. Тоест актива се качил 10% напред. Нагоре, извинявам се. 10% нагоре. Но и ни трябва да сме, 10% нагоре от първоначалната сума, която сме пъкнали, т.е. $100. Обаче, ние сме и на 10 леверидж, т.е. парите ни, колкото процента се вдигне актива, трябва да го умножим по левериджа. И това ни дава крайните проценти, които ние сме напред или назад. Тоест, умножаваме 10 по 10. Процентите, които актива се е качил и левериджа, което дава 100.
Тоест, ние трябва да сме 100% печалба на нашите $100 заради левериджа. Тоест, ние вече нямаме $100 и ми имаме $200. А ако бяхме пъкнали само $100 на едно леверидж, ние щяхме да сме 10% на печалба. Това е хубавата страна на левериджа, че можете да направите повече пари. Но също така, лошата страна е, че много бързо може да се изгорите парите. Така, сега ще дам друг пример за левериджа. Само че, като губим пари. Имаме $100. Така. И решаваме да пуснем пак long trade на биткоина. Т.е. залагаме, че ще се дига. Ползваме 10 леверидж, 10 хикс. Така. Тоест, $100 се превръщат в... След левериджа стават в $1000. Един биткоин струва $1000. Така. Тоест си влизаме в позиция с един биткоин. Добре. Знаме, че ще се дигне, обаче той пада. Пада, да кажем, с 5%. Тоест, вече не са $1000. Ами са 950. Сега биткоина струва $950. И ние сме пъхнали $100 на 10 леверидж. Тоест трябва да умножим 5 по 10, което прави 50%. Тоест 100 минус 50%. 100 минус 5%. 50%. Което е равно на $50. Тоест, виждате как само от 5% движение на пазара ние сме надолу 50%. Защо? Заради левериджа. Също важи за печалбите и за загубите. Като сте нови в трейдинга, не е хубаво да се използва много леверидж. Точно заради такива, заради лакомията. Дори добрите трейдери понякога, нали, губят пари от леверидж, заради левериджа. Също така и правят много пари. Но да, това са плюсовите и минусите. Надявам се клипа да ви е харесал и да сте разбрали какво е левериджа. Ако искате още такива клипове, подкрепяйте канала. И така, може също да оставите по един лайк. Да напишете нещо в коментарите, да се абонирате. И така, до скоро.